Знам кой. Здравейте! Да, да. А това какво се води без му? Ми аз съм, ама... Искаш ли го извади? Не. Нищо, нищо. Да. Давай. Какво става? А? Какво? А помисли, че някой се ударил, бе? Викаш, броя един повече. 8 вика, бяхме 9, не знам. Кой дупа, то... Да, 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 Аз забързах ребаунда тук. Забърза ли го? Но как? Ще има момент, дето си трябва. Няма универсален ребаунд. Излиш, върши, стои. Thank you.
Много ми се изпути това. Дръжката, ръкохватката. Оп! Стой! Добре ли си? Да. Не си готова. Давай, Ники. Що? Не, просто така. Дай Петко напред. Някъде ударено? Не. Следите 5 метра ми да видя някакво повечко. Той е скъв камънак е. Те продължиха надолу. Ами те смикиците много бърза човек. И... Аз миналата година, като минах от тука с другото колело. Не бе, така беше. Еми аз с моето бях пак сега да усещам трагедия, брата. Забравял си. Явно може и е влачило водата тук каманаци много повече. Да. Да, иначе другото си е същото, ама... Аз миналата година с микицата изобщо... Абе, усещах нали да има не като това? Ти си задния шок, не? Дале? Да. Мисълта ми е, той Петко е по-тежък и... И му е първо каране извън града. Само секунда, че... Да, да. Крипа се разходва.